Добър ден! В 13 часа започва обедната емисия новини на Евронюс България с мен Бетина Михайлова. В началото да видим по-важното до този час. В фокуса на депутатите, кой ще представлява България на срещата на върха на НАТО във Вашингтон? 17 души са задържани в Белгия за измама с социални помощи, пренасочвани към България. Европейският съюз удря вноса на руски втечнен газ, пореден пакет с санкции заради войната на Русия срещу Украйна. Държавният глава Румен Радев обяви кога започва консултации с представители на парламентарните групи в 50-то Народно събрание. В понеделник от 9 часа той ще проведе консултации с парламентарната група на ГЕРБ-СДС. В 11 часа президентът ще приеме представителите на ДПС, а в 14 часа Радев ще разговаря с Продължаваме промяната Демократична България. Народното събрание започна работа по същество. Във фокусът на депутатите в днешния ден е изборът на състав на постоянните комисии, както и дебата кой да представлява България на срещата на върха на НАТО. А междувременно с мнозинство народните представители гласуваха прекратяването на правомощията на Христо Иванов като депутат. С подробностите сега включваме Камелия Колева. Добър ден! Добър ден от Народното събрание, колеги. Днес депутатите не успяха да постигнат единодушие, кой да представлява страната ни на срещата на върха на НАТО, която ще се проведе в началото на следващия месец, и решението за това остава в служебният премиер Димитър Главчев, който вчера изпрати до Народното събрание писмо с молба председателите на парламентарните групи да му помогнат за това решение, кой да застане начело на българската делегация, дали Главчев или президентът Радев. И за това те се събраха рано тази сутрин на председателски съвет, на който обаче не са успели да постигнат съгласие, защото половината са били за президента Радев да застане начело на делегацията, а останалите, като Продължаваме промяната и ДПС, пък са застанали зад Главчев, защото според тях Радев защитава чужди интереси, полза на Москва. И докато темата не стигна до пленарната зала, то тя беше водеща в кулоарите на парламента. Да видим още. Още вчера служебният премиер изпрати молба до парламента депутатите да му помогнат с избора кой да ни представлява на срещата на върха. Рано тази сутрин те се събраха на председателски съвет, но не постигнаха съгласие премиерът или президентът да оглави делегацията. Когато аз съм бил премиер, аз ходех на европейските съвети, върховният главнокомандващ ходеше на срещата на НАТО. Но трябва да... Не, според мен ние трябваше да имаме вече позицията на България, на Външно министерство, която който и да отиде, да я отстоява. В писмена позиция председателят на ДПС Делян Пеевски призова на срещата на върха да отиде Димитър Главчев. Не трябва да се допуска още веднъж Радев да използва този най-висок форум на НАТО за разпространение на руска пропаганда и всяване на страхове в българското общество, на каквито скандални случаи бяхме свидетели. Зад номинацията на премиера застанаха и Продължаваме промяната Демократична България. Това, което виждаме, е, че позициите на президента по темите, свързани с Русия и Украйна, съвпадат практически напълно с това, което се представя като позиция на Кремъл и на ръководството в Русия. Така че в това отношение аз смятам, че е така. От Възраждане настояха българския представител да бъде президентът и разказаха подробности за председателския съвет. Трябва да се отиде нашия президент, който е главнокомандващ, така или иначе, да отиде и да представлява България, при положение, че нямаме постоянен министър-председател. Но ДПС бяха категорично и Пеевски се изказа категорично и каза, че няма да толерира да отива президента. От Величе подкрепиха това нещо и казаха, че в крайна сметка да си решат те и да си отиде сегашния министър-председател. БСП са на позиция, че президентът трябва да представлява страната ни. Първо, президентът е главнокомандващият един път, втори път той е избран пряко от целият народ с огромна легитимация. Освен това, сегашното правителство е служебно правителство с изтичащ мандат. Според лидера на Величие Николай Марков, по правило трябва да отиде премиерът. Вижте, Радев, той може да присъства. Имаше предложения такива. Но в крайна сметка осъществяването на националната сигурност е от Министерски съвет.
Днес е крайният срок за подаване на данните за националната делегация, която ще вземе участие в срещата на върха в началото на юли. А междувременно днес депутатите решиха да имат две точки в дневния си ред, като първата от тях беше гласуването на оставката на Христо Иванов, който се отказа от депутатското си място, въпреки че се закле като такъв на старта на 50-то Народно събрание. Гласуването на оставката доведе до искри в пленарната зала, основно между Има такъв народ и Продължаваме промяната, Демократична България. Да видим защо. С пълно мнозинство депутатите освободиха Христо Иванов като депутат. Той напусна парламента по собствено желание, но оставката му разпали страстите в залата. Макар и отсъстващ, Христо Иванов разпали напрежението между някогашните партньори във властта, сега остри противници. Христо Иванов е човекът, който може би беше най-вреден в изминалото Народно събрание. Господин Йорданов, вие на Христо Иванов и камъче в обувката не може да му бъдете, защото няма да ви усети. Толкова сте маничък. Явно Манол Пейков ще играе ролята на Искрен Митев в този парламент. И мисля, че комисията за психично болните този път трябва да я направим наистина постоянна и ние като парламентарна група ще я подкрепим. Нападките преминаха и на лично ниво. За мен беше чест да бъда рамо до него и аз мисля, че ако всеки народен представител направи промяна в България с размера на тази, която Христо Иванов направи, България ще бъде различна държава. Не можете да казвате благодаря, благодари ме. Разбирате ли? Да, чета, четем. Благодаря, благодарим. Живея, живеем. Мисля, мислим. Ако завършва в първо лице единствено число на буквата М, запомнете го, на буквата М. Аз научих нещо много ясно, че един шут винаги остава шут. БСП опитаха да върнат добрия тон в залата. Представете си как изглежда Народното събрание извън тази зала и хора, които ни гледат, ако въобще някой ни гледа. Бойко Борисов избра да напусне пленарната зала, за да не участва в гласуването. Ние сега слушаме обиди, слушаме обвинения, вместо всички да кажем едно благодаря вчера на ИТН, че отпушиха процеса. Христо Иванов подаде оставка като лидер на Да, България заради слабия изборен резултат. Той обаче не се отказа от депутатското си място с заявление до Централната избирателна комисия, а избра да положи клетва в сряда. Междувременно днес депутатите създадоха и първата си комисия, макар и временна. Тя ще отговаря за правилника на Народното събрание. Начело на нея застава Анна Александрова, издигната от ГЕРБ-СДС и подкрепена от ДПС и Величие. Тя получи 129 гласа, а гласуването на Величие стана повод да ги нападнат остро от Възраждане. Да видим защо. Благодарение на техни величества избрахте заедно с ДПС и с ГЕРБ председател на комисия. Да кажа на най-видния подполковник, че той седна току-що ритуално в скута на Пеевски и го обслужи. Може ли само да се успокоите, Паров? Ще ви изчакам да се навикате. Не влизайте в ролята на морален коректив. Никой не ви е назначил за такъв. За тази седмица депутатите приключиха вече работа, следващата обаче ще се съберат на редовното си заседание точно в 9 часа в сряда, а до тогава всички погледи са насочени към срещите и консултациите на Дондуков 2. Камелия Колева проследи днешния пленарен ден. Благодаря ти. ГЕРБ няма да може да състави правителство. Около това мнение се обединиха политическият наблюдател Румяна Дечева и юристът професор Огнян Герджиков в ефира на Добро утро Европа. Експертен кабинет с мандат на Има такъв народ е възможност за изход от кризата, коментираха още експертите. Много е голям варианта, да кажем, без да спекулираме. С първия мандат нищо да не се случи, с втори мандат нищо да не се случи. Ще бъде много изненадващо и очудващо, ако онова, което се вижда в момента така като възможен път е третият мандат, тъй като това формира мнозинството от вчера, някакъв вид на разговор и на разбирателство.
с Има такъв народ, които така много ярко декларират себе си от момента на избиране на Рая Назарян като непреклонни и целящи си в собствения си мандат. И е възможно да се види някакво разбирателство. Ние трябва да придобием тази коалиционна култура. Ние без нея не можем да си организираме държавата и да управляваме. По-ценно е партията да се запази, да не бъде накърнено нейното реноме. Държавата е идва на второ място. На първо място е партийния интерес, на второ място е държавния интерес. Ето това е големия проблем. Министър-председателят Димитър Главчев връчи националния флаг на Олимпийските отбори по природни науки за 2024 година. Приветствие към медалистите от 2023 година и отборите, които заминават сега на Олимпиади, отправи и министърът на образованието и науката професор Галин Цоков. Подробностите от Таня Байрактарова. Добър ден! Добър ден! Тази сутрин в Министерски съвет в гранитна зала министър-председателят Димитър Главчев връчи националния флаг на Олимпийските отбори по природни науки за 2024 година. Приветствие към медалистите от 2023 година и тези, които заминават сега, отправи и министърът на образованието и науката професор Галин Цоков. Главчев заяви, че връчва националния флаг символично, тъй като отборите го правят постоянно с постиженията си. Галин Цоков заяви, че Министерството на образованието и науката прави всичко възможно да подпомага този процес. Нека чуем повече. Тази година вече имате 13 медала, от които 3 са златни, 5 сребърни и 5 бронзови. Абсолютно сме сигурни, че тези медали ще се увеличат още и още. Държавата прави каквото може, винаги може и още, но тази година сме отделили 5 милиона лева само по националната програма за училищни олимпиади и състезания. Миналата седмица Министерски съвет предостави 330 хиляди лева за деца с специални дарования, така да се каже, във всички области. Така че ние като държава правим това, което можем, но вашите успехи са изцяло ваши и вие с гордост развявате българския флаг. Надявам се скоро да започне строежа на националният STEM център, който ще бъде вашият нов дом за подготовка в Технопарк София. И една нова национална програма, която започва от тази година, образование с наука, която ще даде възможност на ученици, включително и от олимпийските отбори, да работят съвместно с преподаватели от университетите, с изследователи в Българската академия на науките по изследователски и научни проекти. Нашите отбори заминават това лято за олимпиадите, като първата е по биология в началото на юли. Информация на Таня Байрактарова. Благодаря. Инспекцията по труда в Брюксел е разкрила схема за измама с социални помощи, пренасочвани към България, съобщиха местни медии. По случая са били задържани 17 души, а щетите за бюджета се оценяват на 1,5 милиона евро. Извършени са претърсвания в Брюксел, Антверпен и други населени места в регион Фландрия. Следователите са открили 15 000 евро в брой. Измамата е била осъществена с кражба на самоличност и е свързана с изплащането на обезщетения за безработица. Твърди се, че част от източените средства са били насочени към банкови сметки в България или са вложени в недвижими имоти в нашата страна. Белгийската полиция е разпоредила да бъдат запорирани 105 банкови сметки в Белгия и е поискала сходни действия от българските правораздавателни органи. В Словакия бе одобрен закон за преструктуриране на най-голямата обществена електронна медия. Той бе приет с гласовете на депутатите от управляващата партия СМЕР Социална демокрация. Според клаузите на документа, общественият радио и телевизионен оператор ще престане да съществува в досегашния си вид и ще бъде заменен от нова структура, в която правителството ще изпълнява контролни функции. Парламентът на Словакия одобри правителствен план за преструктуриране на обществения радио и телевизионен оператор на страната. Ход, който според критиците ще доведе до поемането на пълен контрол върху медиите от страна на правителството.
150 местния парламент, известен като Национален съвет, 78 депутати от управляващата коалиция подкрепиха промените. Тези от опозицията не участваха в гласуването в знак на протест. Разтурването на обществени институции по политически причини със сигурност няма да подобри качеството на живот на хората в Словакия. Няма да ме убедите в обратното. Служителите на Общественото радио и телевизия на Словакия организираха протест пред сградата на парламента в четвъртък. Одобрените промени означават, че Общественото радио и телевизия ще престане да съществува в досегашния си вид и ще бъде заменено от нова структура. Коалиционното правителство на премиера популист Роберт Фицо постигна съгласие по мярката на 24 април. Фицо, който се възстановява у дома от множеството рани, получени при опит за убийство на 15 май, се аргументира, че промените са необходими, тъй като медиите са политически пристрастни и в конфликт с правителството. Австрийската народна партия внесе обявените от нея обвинения за злоупотреба със служебно положение срещу министъра на околната среда Леонор Гевеслер от коалиционния си партньор в управлението партията на Зелените. Провинението на Гевеслер е, че е гласувала положително по закона за възстановяване на природата, без да съгласува позицията си с федералните провинции и с Министерството на земеделието. Управляващата в Австрия Народна партия даде под съд министър на коалиционния си партньор Зелените. Обвинението е внесено в Виенската прокуратура. Вината на министъра на околната среда и действията за климата Леонор Гевеслер е, че противно на националната позиция на Австрия е гласувала за закона за възстановяване на природата, което позволи приемането му на съвета по околна среда в Люксембург в началото на седмицата. Постъпката на Гевеслер създаде проблем в правителството, но лидерът на Австрийската народна партия и федерален канцлер Карл Нехамер реши да не разваля коалицията само месеци преди парламентарните избори, за да избегне хаос. Според обвинението, даденото от Гевеслер одобрение е незаконно от гледна точка на австрийското национално право и нарушава съответните конституционни и законови разпоредби. Виена смята да атакува регламента и пред съда на Европейския съюз. Министърът не е имала право да гласува положително, тъй като не е получила мандат от федералните провинции, в чиято компетентност е опазването на природата в Австрия. Провинциите имат отрицателно становище за закона. Законът за възстановяване на природата, ключов елемент от зелената сделка, задължава националните правителства да вземат мерки, чрез които да възстановят биоразнообразието на 20% от своята територия и морета до 2030 година. Президентът на Русия Владимир Путин каза, че обмисля промяна на доктрината за използване на ядрени оръжия. Причината, според него, е разработването на взривни ядрени устройства с свръхниска мощност от противниците на Русия. Путин направи коментара в заключителната си пресконференция във Виетнам, където беше на държавно посещение. По своята същност, доктрината гласи, че Русия може да използва оръжие от такъв вид в отговор на ядрена атака или в случай на такава с конвенционално оръжие, което представлява заплаха за държавата. Руският президент допълни, че не изключва изпращането на оръжия в Северна Корея, с чието лидер Ким Чен Ун подписа пакт за взаимна отбрана. А междувременно Европейският съюз прие 14-ти пакет санкции срещу Русия, които са свързани с вноса на втечнен природен газ. Чрез тях няма да бъдат спрени доставките, но ще бъдат възпрепятствани препродаването и транзита през европейските пристанища. Разказват колегите ни от Евронюс Франция. За първи път Европейският съюз насочва вниманието си към руския газ в новоодобрен пакет от санкции. Блока ще наложи забрана на доставките на втечнен природен газ. Тя обаче няма да бъде пълна забрана, както се случи с въглищата и петрола. Вместо това, на страните от Европейският съюз ще бъде разрешено да купуват суровината. Те обаче няма да могат да я препродават извън Европейският съюз. Според председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен е ключово да се намалят приходите на Русия. Приветствам споразумението по 14-я ни пакет от санкции срещу Русия. Този тежък пакет допълнително ще лиши Русия от достъп до ключови технологии и ще я лиши от допълнителни приходи. Той ще се справи с сенчестия флот и сенчестата банкова мрежа на Путин в чужбина. Според експерти, въпреки ограниченията си, този пакет е добре направен и няма да засегне доставките за европейските граждани.
Газът никога не е бил санкциониран след началото на пълномащабната инвазия, така че бих казал, че това е огромна първа стъпка и е доста важна, защото Европейският съюз създаде за Русия огромно логистично препятствие. За да доставя втечнен природен газ за Азия през зимата, Русия трябва да използва европейските пристанища във Франция и Белгия, нещо, което сега ще бъде забранено. Русия няма да може да използва нашите пристанища. Това означава, че те трябва да използват директни кораби до Азия. Ако не, те трябва да намерят друго място, примерно в Турция или в други страни, където да могат да извършват своите дейности. Това означава, че логистичният им маршрут ще бъде по-дълъг. Освен това, ще им струва по-скъпо транспорта. Одобрението беше отлагано няколко пъти заради резервите, изразени от няколко държави, включително Унгария и Германия. Това бяха по-важните новини до този час. Още информация в следващите ни емисии. Останете с програмата на Евронюс България.